Здравейте, аз съм Делян Добрев, кандидат за народен представител от Хасково. По професия съм икономист. Доказал съм, че си разбирам от работа. Работил съм по много европейски проекти, свързани с социални дейности, инвестиции, туризъм и трудова заетост. Роден съм, живея и работя в Хасково. Тук растат и децата ми. Като ваш народен представител ще направя всичко възможно живота в Хасково и региона да стане по-добър. ГЕРБ има експертите, капацитета и волята да промени България. Основната ми цел като представител на парламентарната група на ГЕРБ ще бъде европейските пари да стигнат по-лесно до вас. Имам силите и знанията да защитавам вашите интереси.